Баща ми са преселници от Одринска Тракия през 12-та година. Майка ми е местна тук. На времето в селото имаше 1130 човека население, 180 къщи. Тази крепост, дето виждате, моя баща свалял от третия етаж, свалял камъни за къщата. Всеки един камък от тук в селото е оттам вземен. Тази крепост, както пише в едно съчинение на Иван Велков, че е била забравена от вековете. Тя е забравена и от българската археология. През лятото на 2017 година в района на село Маточина е имало голям горски пожар, който е заплашвал самото съществуване на селото. За да се спре пожара е зарана огромна бразда, която е нарушила и културния насип вътре в самата крепост. Тази информация достигнала до тогавашния директор на Националния исторически музей, професор Божидар Димитров, който ни изпрати тук, за да започнем спасителни археологически проучвания, ръководени от моята колежка доктор Мария Лаинкова. Нашата цел и идея беше да разберем каква е хронологията и стратиграфията на културните напластявания. Може би основният проблем е свързан точно с въпроса за функцията на кулата. Има основно две хипотези. Дали това е кула порта или кула пирк. Укрепително съоръжение, което в същото време има и жилищни функции. Това е една от малкото крепости, която е спомената в историческите извори. Установихме, че най-ранните следи от живот са от ранно желязната епоха до 18 и 19 век, т.е. един непрекъснат живот. Тук е имало римски сгради, направени от Хорасан. Сграда бях намерил с плочки, многоъгълни плочки. Много красиво направено. Значи, на време се съживели като трябва да е. Тук това е било гробища. 1984 година гледах животни, бяха ги избили заради шап. Тук копаха да ги зарават. Криха са тела на малки деца, на по-големи, на по-възрастни. Едно от първите сведения е за битката на император Валент с готите 378 година. Главната стена, дето е главната стена, пред нея е имало друга малка по-стена. Със сигурност знаем, че походите на българския владетел Крум в самото начало на 9 век минават през този район. Тя е отбранителна крепост. Крепостта тогава е превзета от българите, като това събитие е отбелязано върху една триумфална колона. Днес колоната с името Каструм Букелон се съхранява в регионалния исторически музей Шумен. Къде е главната стена? Тук. Ето. Тази е главната стена. Минава тук на тази посока и цялото бюро обхванато с това. Крепостна стена. През средновековието крепостта е била близост до важен меридионален път, свързващ империята с Българското царство. По време на Второто българско царство е битката на цар Калоян с латините. По сведения на западните източници, на гръцките извори, цар Калоян разбива цвета на западноевропейското рицарство, както пише Робер дю Клари, когато и императора Балдуин е пленен. И се говори, че Балдуин бил тук на почивка. И най-вечер бил на почивка. Любопитни са всички тези легенди, които ни обсипват
свързани с императора на латините Балдуин, който местното население разказва, че е преспал 1 или 2 часа или 1 или 2 дена, за което археологията няма такива средства да докаже това, а по-скоро напротив опровергава. Почти със сигурност знаем, че запазената кула в началото на 13 век, когато се е случило това голямо военно стълкновение при Адрианопол, тя не е съществувала в този си вид. Известни трудности изпитваме по отношение на това, че са извършвани поне 2 консервации и реставрации на крепостта. Едната част е правена 75-та година. Едни майстори от село. Извършената консервация компрометира връзката между средновековните структури и късноантичните структури, тъй като ние засичаме и съвременен цимент, съвременен бетон. След края на Първата световна война, правителството на Александър Стамболийски дава официално разрешение на бежанците от Беломорска Тракия и Македония да използват камъните от старите крепости за строителен материал. Много от тях, включително и Букелон, се превръщат в кариери за изграждане на околните нови села. В селото къщите са готови за археологическо проучване. Те са без покриви, стърчат само стените от къщите. Вижда се, че камъните са взети от крепостта. Това е бащаната ми къща, правена 22 година. Крепостта моя баща свалял камъни, дето виж това като комин. Още един етаж имал толкова. Даже Одрин са видел. Оттам Одрин са видел. Реставраторите, и архитектите и местните хора са взели решение да съборят една от необитаемите къщи в селото и да използват същия строителен материал. Дали, тук наблюдаваме един, как да се каже, кръговрат на строителния материал. Отгоре надолу и после отдолу отново нагоре към изходната му точка. От гледна точка на реставрацията е добро решение. От друга страна, съвременната зидария е извършена толкова добре, след известно време, когато тези камъни патинират, те няма да могат да се отличат от оригиналния средновековен градеж. За да се изясним както за нас, така и да оставим колкото се може по-качествена и пълна документация за бъдещите поколения, взехме решение пълно и много точно заснемане на запазената кула с 3D скенер. Сканирането на крепостта Букелон беше предизвикателство, защото беше първият обект от този характер с такива размери, на който отидохме. Ние сме обиколили целия обект отвън с 10 станции. Вътре сме направили още може би 10, като продукта от това нещо е един сглобен облак от точки, които заедно с дрона са 278 милиона точки. Това е изключителна детайлност на цифровия модел, който цифров модел после може да се ползва за всякакви геометрични анализи, построения, възстановявания и така нататък. Реставрационните дейности до голяма степен са постигнали един положителен ефект. Критични точки на кулата, които са били обрушени, разрушени, са добре укрепени в наши дни. Ето тази част от обекта, това е плод на реставраторска дейност. И всъщност на терен не се вижда толкова ясно. 75 и 6. Тук имаше вратата. Трябва успорена на една врата. Тя вървеше успорено с другата врата. Тогава бяха докарали материали, това скеле имаше. Част от стената на кулата е изцяло зазидана и създава впечатление, което подкрепя само една от хипотезите. А именно, че това не е кула порт. Запазената кула и стените около нея все пак са включвали порта, водеща към вътрешността на укреплението и на крепостта. Нещото, което за мен е най-ценно, тъй като повечето от тези обекти малко по малко си отиват благодарение на природни процеси и така нататък.
Той е регистриран точно във времето и в пространството с тази впечатляваща детайлност, така че каквото и да се случи от тук насетне с този обект, ние го имаме документиран изключително подробно. В момента е социализирана единствено и само кулата. Тази година ние откриваме доста участъци от късноантичната крепостна стена. Ще бъде много по-интересно, ако и те се социализират и, разбира се, да не бъде забравена, т.е. да се даде по-широка гласност на тази, макар и имперска крепост, но все пак днес на територията на българската държава. Обектът е трудно достъпен, имам предвид, че не е особено туристически популярна дестинация, но от друга страна е много интересен, защото е до доста голяма степен запазен. И целта на работа беше да направим едно подробно документиране, така това да остане в, как да кажем, в архивите, както на екипа, който проучва, така и да може да се ползва от бъдещите поколения. Но всеки камък от това село, ако ги върнат, ще стане пак крепостта.